свободно. Трябва да стягаме редиците, няма как. Скъпи съмишленици, днес е привилегия да бъда на тази трибуна, защото усещам силата на тези достойни хора зад мен и зареждащата енергия на всички вас, достойните хиляди българи свободни в тази зала. Благодаря ви за подкрепата. И нека да кажем високо. Тук не ни събира TikTok, нито Facebook, както внушават някои политически шарлатани. Събира ни идеята за една по-справедлива и по-свободна България, която ни срещаше по улиците и площадите навсякъде в страната. Там, където нашите опоненти въобще не слязоха, защото им е неудобно да ви погледнат в очите. Неудобно им е, защото отказаха референдума заради обедняването, заради това, че стотици хиляди българи бяха принудени да търсят поминък зад граница и да гледат своите роднини от екраните на своите телефони. Неудобно им е заради ниските заплати и умиращите градове и села в България. Заради излъганите надежди и сглобките с олигарсите. Искам да заявя много ясно следното. Прогресивна България няма да тръгне по пътя на сглобките. Коалиция с Борисов няма да има. Коалиция с ПП-ДБ, които, не бързайте, нека кажа все пак защо. Знам какво искате, но ще го кажа все пак. Коалиция с ПП-ДБ, които съсипаха Конституцията и се опитват да опорочат изборите, е нежелана от нашите поддръжници. А всякакво взаимодействие с техният общ ментор Пеевски е абсолютно неприемливо. Прогресивна България е алтернатива на този порочен картел на старите партии, които воюват с нас с всички подли методи. Нашата цел на следващите избори е пълно мнозинство. Обиколих цялата страна. Навсякъде имаше пълни зали и пълни площади. Между другото, само ние правим кампания в зали и по площади. Навсякъде. И тези пълни зали ми дават надеждата, че ние ще постигнем това мнозинство, но трябва сериозна мобилизация. Остават ни само 2 дни. 2 дни, в които трябва да убедим хората, че бъдещето зависи от техният вод. Прогресивна България не обещава чудеса.
но обещава правила. Закон за всички, мир, защото без него всичко останало губи смисъл. Вярвам, че българите имаме огромен потенциал и работата на държавата е да създава условия за хората да реализират проектите, мечтите и таланта си тук, в България. Да творят, да изобретяват, да отглеждат децата си в това благословено място, на което имаме късмета да сме се родили. Да живеят, да мислят, да говорят, да гласуват свободно, което всъщност е големият страх на партиите от статуквото. Между другото, днес е ден на българската Конституция. И аз искам да заявя, че ние повече няма да допуснем подобни погроми над нея, ще работим за справедлива и правова държава. Дилемата в неделя е проста. Или прогресивна България, или завръщане към порочният кръг на сглобките под режисурата на Пеевски, Борисов, Василев и техните бек-вокали. А всеки глас, това нека е ясно на всички наши сънародници, всеки глас за малките партии ще си остане просто статистика. Аз вярвам във вашият разум и решителност. Вярвам в мъдростта на нашият народ. Щастлив съм, че тази вечер с нас са нашите сънародници от Северна Македония, от Цариброд, от Звонско. Нека ги приветстваме. Както и нашите сънародници, завърнали се от чужбина. Стотици такива срещнах и страната, които са дошли тук специално, за да участват в тази кампания, да помагат, да гласуват, за да се върнат обратно в България с достойнство и с чест. Горд съм, че тази пълна зала тази вечер ни показва, че сме спечелили най-важната победа. Победата над апатията и страха. Защото само свободни, активни и смели хора, отворени към света, но познаващи и ценящи своята история, тачещи своя род, традиции, култура и език, могат да гледат уверено в бъдещето и да градят модерна държава. Готови сме, можем и ще успеем. Да живее България!